Здравейте на всички и добре дошли в рубриката Пазарувай умно. Първо искам да отворя една скоба. Благодаря на всички, които през изминалата седмица се присъединиха към този канал, които оцениха тази рубрика подобаващо. Благодаря за всички, които ми писаха. Благодаря за големият интерес, който проявихте към мой прохождащ канал. Наистина оценявам го, много се трогнах и всъщност съм изключително щастлива, че това, което правя, ви се харесва, че го намирате за полезно, защото то това беше и моята идея. Другото, което искам да кажа, в много голяма част от съобщенията получих, че на линковете, които съм оставила, цените не са такива, каквито съм написала. Дебело подчертавам, че до момента на монтажа на всяко едно видео, в което присъстват покупки, много обстойно проверявам цените. Това е нещо, което ми отнема изключително много време, но нещо, на което аз много държа, просто защото за мен е абсолютно задължително информацията, която давам, да бъде адекватна. Тоест, към момента на монтажа на това видео до момента на пускането му, абсолютно всичко е така, както съм изписала, както съм описала и прочее. Но имайте предвид, че в онлайн сайтовете за пазаруване, тези от вас, които пазаруват онлайн, със сигурност са запознати във всяка една секунда, дори и в този миг, в който в момента си го записвам този увод, съответната цена може да стане по-висока, може да стане по-ниска. Това е в зависимост от маркетинговата стратегия на съответният сайт, бранд или място, откъдето се пазарува, респективно продуктът може и да се изчерпа. Така че какво се случва след като аз направя това видео с цени или продукти, не мога да нося отговорност, тъй като това не зависи от мен. Това е. За днес съм ви приготвила пак зимни палта, тъй като падна сняг навънка. Съм приготвила по-пухкави, по-топлички неща. Имаше едни секции, които съм ги оставила за следващото видео, тъй като сметнах, че за днес по-практично ще бъде по-топличкото да го покажа. Приятно гледане! Започвам с палтата, с едно на Ralph Lauren зимно палто, което си е стандартно шушляково с пухче на яката. Това е от изкуствен косъм, което е още по-добре за мен. Не съм привърженик на естественият косъм. Не знам, не е моето. Дълго е, ще ви покажа как стои. Черно, като готината част при него е, че има двойно закопчаване. Веднъж може така и втори път с ципа. Палтото изглежда семпо, но всъщност е перфектното спортно елегантно палто, което може да се носи и на ток с рокля, може да се носи и с равен бутуш, топли изключително много. Даже днеска бях навънка на снега и играхме с Дари с точно това палто. Много съм доволна от пух и пера. За съжаление, току-що проверих, в черно е изчерпано. Около 300 и няколко лева го закупих. Черното беше по-скъп. То беше към 600 и няколко. В момента останал само цвят каки. Мисля, че беше 390 лева. Тук ще ви изписвам актуалните цени. Реалната и моментната с намаление. Ето тук ще слагам. Ще ви оставя линк към цвят каки, черното и кремавото вече са изчерпани. Но ако искате нещо на Ralph Lauren да си вземете, до 63% намаление в момента има в Best Secret. Напишете си в търсачката на Coats и искам да ви кажа, че дори има едно палто шушляково тип парка, което е на 163 лева. И толкова търсеното от мен точно с конкретна кройка палто и в уникален цвят каки е ето това на Lawrence Gray, което още не съм носила. То пристигна миналата седмица от Best Secret. Не изглежда нищо особено, но е много хубаво. Хем широко, хем вталено, по-дълго. Палтото е разкошно. Ето в момента е на същата цена, на която аз го купих. Пише, че може да се пере в пералня. Със сигурност може. То е много тъничко. Имах притеснение дали ще топли, но само докато го пробвах, буквално заврях, така че е топло. За най-лютата зима не знам дали става, но тепърва ще го тествам. Пише, че вътре има пера. Обаче то е толкова тъничко. Аз направо не знам как има пера вътре. От тези много тънките материи, но вече има толкова иновативни технологии с рециклирани материали,
на детето якито е толкова тъничко, а пише, че е зимно, дори и скиорското, тя ми казва, че топли, че не е студено, така че най-вероятно това е по новите технологии, не знам каква е терминологията, просто е страхотно. Тук изписвам цената, 167 лева е в момента, намалено от 390 лева, като го има в тъмно-синьо и някакво екрил. И последното яке за днес е на Масимо Дути, най-най-най-якото червено. Червеният цвят не е моят, но това наистина е невероятно червено. В сайта няма да го откриете, ако има изостанали бройки по магазините. Мислех, че е преходно есен зима, но то се оказа, пишеше, че е с пухи пера, но и то е толкова тънко. Мислех есента да го носа, обаче ужасно много топли. И за мен това си е чисто зимно пълто. Беше на цената от 110, намалено от 300 и няколко. Качулката му се сваля. Има тук едно пластиче за вталяване, което е окей. Аз си взех XS размер, като хем е вталено това яке, хем стои широко. И не съм сигурна дали е моето. Цветът е уникален. Ще го поноса тази зима и ще преценя дали ще го оставя в гардероба си, тъй като имам някакво притеснение по отношение на кройката. Не знам. Продължавам с една раница на Карл Лагерфелд. Ето тази, спортна, голяма, да, трябваше ми раница, с която да хода до фитнеса и всъщност с детето в парка, когато съм, да не носа розовата раница на Мики Маус. А нещо по-удобно, което да ми отива на всичко, но пък да е голямо, защото малките, дамските не ми вършат абсолютно никаква работа. И гледах готина раница, която да ми отива на всичко. Ето как изглежда. Но не можах да си харесам, като естествено не исках и да давам много пари. И ще ви светна на една хитринка. Тази раница, ето тук виждате как стои, колко е голяма, е Lagerfeld Kids. Влизате в Best Secret, влизате в чанти и раници на деца и гледате какво има на любими марки. Ще се учудите какви неща има за малките момиченца. Единственото, по което може да се разбере, че е Kids, е ето тук. Пише Карл Лагерфелд Kids. Но тази раница определено не е за моето дете. Много добре подплатена е. Отвътре има, не знам, вече стана тъмно. Тук има два мрежести джоба. Голямото отделение, един преден, преголям, достатъчно голям джоб. Материята е промазана, много лесно се чисти. Супер, супер удобна раница, която аз я взех за цели 75 лева. Уоу! Пощата новина обаче, извинявам се, но ползвам телефона, за да си гледам поръчките. В момента тази раница е на 173 лева. Така че ако искате, сложете в любими, не знам, значи за първи път виждам в Best Secret нещо, което е било намалено да го качат пак като цена. До сега такова нещо съм виждала в Fashion Days и в Answer, но в Best Secret изобщо не съм виждала. В смисъл, там цените тръгнат ли надолу, те просто си върват надолу, така че може би съм я купувала от време на време на конкретни категории, дава допълнителна отстъпка хикс процента от намалената цена и просто е била намалена за определен период от време допълнително и така съм я купила, защото ето, можете да видите моята поръчка, 75 лева и 99 стотинки съм я платила тази чанта. Така че раница. Така че оставям линк, ако искате си следете, има и други, те са скъпи, тази беше най-евтина, има и много по-интересни, на мен ми върши перфектна работа. И още една много топла и пухкава покупка от Best Secret. Това е на марката Stitch & Sew. Предполагам така се казва. Не знам, за първи път си пазарувам от нея. Този пловер беше 79 лева. Аз съм го купила на 34 лева и в момента също е 34 лева. Ето този пухкав разкош, който всъщност съм си го взела сега за планината, за спортно облекло за навън. Толкова е пухкав. Тук на ръкавите си има запалче, което аз много обичам. Да си пъхаш палчето и да ти топли на ръчичките. Копчетата са много готини сърца. Обичам такива малки елементи. Копчетата са сърца. Могат да се откопчават и да си сваляте тази част надолу.
която е памучна. Материята изглежда добре, всичко изглежда добре и смятам, че ще ми топли много. Цветът е универсален. Аз обичам този цвят, много го обичам. Както и другото зелено, така и това. Така че за мен това си е най-истинска находка, тъй като такава топла дреха, дори от Декатлон да си купите, нещо, което съм правила и всъщност не съм доволна от техните дрехи. Това много си струва. И последното нещо от Best Secret, което закупих и пристигна, се е изчерпал този пуловер, който е страхотен. В предното видео ви казах, че си търса така по-размъкнат стил. Е, много е хубав и не прозира, въпреки дупките. На мен ми се струваше, че прозира. Него го купих на цената от 34 лева на sub-level, като към момента е изчерпан. И когато е изчерпан, ето да ви покажа. Ох, виждали се. Е така, като е изчерпан, не мога като кликна, не мога да отида да взема линк, за да си гледате, докато това пълто, което съм купила, оп, и си отивам на линкчето и мога да ви го оставя. Така че, когато не оставям линкове, не защото не искам, а просто защото не мога. Но, същият пуловер на sub-level сега ще се разтърса, го има в други цветове, на мене този цвят най-много ми хареса. Ще се разтърса, защото го имаше в екрил, в кафяво, в някакъв пак такъв кремав цвят. Ако са останали, ще ви оставя линк към другите, може пък те да са вашите, откъде да знам. Защото това е наистина истинска находка за без пари. Просто е страхотно. Всъщност това е последната ми покупка от Best Secret Dunkin на Gaudi Jeans. Това е наистина пак много интересна дънка. Тук е с типресни, не знам как се води този край. И има едни камъчета, които притеснението ми беше много голямо. Те са много красиво, като прозрачно синьо, малко като лунен камък. Как са захванати и дали няма да паднат? Ето вижте, те са зашити веднъж от тук и са захванати доста добре с коронки. Така че това няма как да падне. Имах наистина притеснение. Малко по-специфично е, когато обръщате дънката, да не ви надерат, да не ви надраскат самите камъчета. А, и сега тук, не. Това е огаваемо, окей. Това мислех, че се щупва, но всъщност е огаваемо. Изненада. Е, сега даже като ви показвам, Боже, аз дори не съм забелязала. Даже не знаех какъв цвят са камъчетата. Тези са розови. Розови и сини. Две сини на едно розово. Боже, аз дори не знаех, че тези камъчета са цветни. Всъщност, когато се гледат така, те цено даже са и прозрачни. Много приятни. Така че дънката, да. Права. Отзад с златно. Обаче аз пък напоследък харесвам златно и явно това си е част от емблемката, една звездичка тук на дъто. Много приятен цвят, XS размер, да, стои ми добре, да, става ми, само където в талията. Съвсем леко имам едно свободно място тук на чупката, което всъщност 90% от случаите аз го имам, но то е много фино и с колан мога да го убера, дори и без колан мога да стоя, защото аз имам доста тънка талия. За съжаление или не, когато купувам дънки. Та тези дънки ги закупих, можете да видите тук, за сумата от 60 лева. А всъщност, в момента, ето нещо, което е във ваш плюс, в момента те са 40 лева. Намалени от 234 лева. Е, това ако не е пазарува и умно. Даже, ето, примерно, някои неща аз съм ги купувала по-скъпо и сега като ги гледам, тук 20 лева разлика. И предното еди колко си лева разлика. И накрая като теглиш чертата, това си 100 лева по-ефтино, ако ги купувах сега. Други, като тази раница, аз съм я купила за една сума, сега пък за вас цената е друга. Еми какво да направя? Много е гадно и затова много ме яд. Защото имам ясна цел, знам какво искам да ви покажа, колкото и да искам, то просто не може на 100% да ми се получи. Да, и затова всъщност толкова трудно го почнах този влог. Така, сега да ви покажа една рокля на Love Moschino, която взех. Ето тази. Тя изглежда малко като труба, такава спортна.
The Hilt Fashion Days. Значи тази рокля е жестока. Е така както изглежда една никаква, ама толкова хубаво стои, особено с зеленото пълто, което ви показах в предното видео. Боже, направо е страхотна, с много приятна дължина. Ето тук може да видите. Имах резерва към тези капси, камъчета или там каквито и да са. Това е гладко, не е бляскаво, много хубаво е застанало. Значи това нещо минава пералня и сушилня без абсолютно никакъв проблем. Разбира се, пера го наобратно. Другото, което е, тук има джобчета, което е много готино. Аз обичам, като имам рокля, да имам джобчета, защото понякога, когато не знам какво да си правя ръцете, аз просто си ги пъхам в джобчетата. Вътрешността и не изглежда такава пухкава, дебела, но всъщност това е рокля за студено време. Тоест през лятото не може да се носи. Зима, есен, хладна, пролет. И ето сега видях, че съм заделила още нещо от Best Secret, което всъщност исках да го комбинирам с тази рокля. Ето този жесток бутуш на Си Барселона марка, която открих наскоро с уникално качество. Искам да ви кажа, че кожата е, изработката е страхотна, кожата е дебела, тези елементи тук, да, аз минах на разни такива, изобщо не обичах всякакви бляскави камъчети елементчета, обаче много ми харесаха, не стоят крещящо, напротив, стоят много симпатично и придават чар и характер на самият бутуш, не е просто един черен бутуш. Цената беше уникална за естествена кожа, 167 лева мисля, че платих, ще погледна. Отвътре е с термовата, която е и пухкава, и топли, с много хубава стабилна подметка с грайфер. Разбира се, вече са носени, можете да видите, не се хлъзга. Бутуш е супер и искам да ви кажа, че струва си да отделите време да разгледате обувките на Си, сигурно се казва Си, както казват испанците, Си Барселона, защото това за мен са доста качествени обувки. Продължавам с едни невероятни обувки от Fashion Days, в които съм просто влюбена, цветът е уникален, фирмата е нова за мен, Uno, Doi, Trei, предполагам я произнасям правилно. Погледнете за каква обувка става въпрос. Обувката е уникална. Не гледайте, че връзките са така. Има причина те да бъдат така. Супер удобна, естествен велур вътре, вънка. Изработката е уникална. Обувката е феноменална. 37 номер си взех. Те бяха на редовна цена 245,99. Аз ги закупих за 171,99 и в момента са на същата тази цена. Това е обувка, която ако имаш и в други цветове, бих изкупила всички цветове, защото ето това стесняване тук я прави толкова елегантна, уникална. Подметката е висока, 3 или 4 см, придава една височина. Така, единственият, не бих казала минус, но все пак 37 номер съм. И леко ми е оголемена. Не поръчах 36, защото смятам, че ще ми е умалена. В смисъл това оголемяване, обикновено на такъв тип обувките, даже са смалени, тези са леко оголемени. На мен ми е достатъчно комфортно вътре, въпреки стесняването има достатъчно пространство за пръстите на крака ми. Минусът, който има обувката е, че за да я обувам и събувам, трябва тези връзки, тъй като тук е доста тесничко пространството, трябва да ги изваждам от всяка една дупчица, ето така до тук, на последните две дупки трябва да ги изваждам, за да си го разшира достатъчно, за да ми влезне кръка в тази част, тук да ги разшира, иначе кръкът ми няма как да влезне. И всеки път, когато ги обувам, аз трябва да вада от 4 дупки и после пак да нанизвам в 4 дупки, което за мен е дискомфорт, когато човек бърза. Аз не обичам да мисля как ще си обувам обувката. Но пък тази обувка е толкова страхотна, че това е нещо, което преглътнах, даже с кеф. Странно за мен. И другото, което е велурът. Вижте, той е само велур, който е тънък. Той не е нещо масивно, което да държи, няма тежест. И подметката малко тежи. И трябва хубаво да се затегнат обувките, иначе
имам усещането, че те ще паднат. Но всъщност нито къркът ми се мърда вътре, нито ще падне. Това усещане беше странно. Носих ги два пъти и свикнах. Тоест вече не ми пречи. Но първоначалното ми усещане беше такова. Така че тази обувка е велика. Седа, наблюдава марката. Няма друга обувка, която да ми е харесала. Но за мен лично е страхотна находка. И сега ще ви покажа едни обувки. Ето тези, които няма откъде да си ги купите. Защо ви ги показвам? Защото, ето, тази обувка е жестока. Първо, няма откъде да ги купите, защото има една страничка във Facebook, In and Out се казва. Отдолу в описанието ще остава линк към страницата, която я поддържат три мацки. Тя се превърнала в цяла една общност, които са фенове на second hand продуктите, но ви говоря second hand, не си представите нещо от сорта на ефтините втора употреба неща, напротив, говоря ви за Louis Vuitton, Dolce & Gabbana, Gucci, днеска такива неща постваха, доста висок класове марки, които ако нещо ти струва 5000 лева, там можеш да го купиш за 1500, за някакъв такъв диапазон говорим, разбира се, има и по-ефтини неща и вътре в тази група всеки продава или купува от някой, който продава. Тези мацки, освен че си имате магазин, в който можете, ако имате гардероб, който почиствате и се чудите къде да си сложите, но наистина нещата, които са уникални, наистина които са находки, наистина които имат някаква стойност, вие можете да ги дадете в магазина, можете да ги пуснете в групата или пък правят различни базари, като точно сега, за това ви показвам и тези обувки, точно сега на 17 и 18 декември долу в описанието ще оставя информация за базара, където можете да отидете и повярвайте ми, влезте в групата, за да видите за какви находки става въпрос и какво ще ви очаква на този базар. Та тези обувки си ги взех от една мацка, която си ги е правила при някакъв обущар по поръчка, т.е. те са правени за нея. Естествена кожа, вътре са с нещо като вълна, което топли ужасно, много висока. Под мен тя си казаха, сега тия грубиянски обувки, но първоначално много ми харесаха с платформата. И червеният елемент, тук нещо нестандартно, по-различно. Си казаха, бе, тези обувки 90 лева бяха, което за една естествена кожа обувка, толкова стабилна и толкова сериозна, няма как да стане. Но тази матка си ги е взела и изобщо не ги е носила, защото е решила да се премести да живее къде? В планина Славянка. Това е планина в България, да. Аз не знаех, за първи път я чувам и всъщност благодарение на комуникацията ми с нея, докато се уговаряме как да ми изпрати тези обувки, аз разбрах това нещо, разприказвахме се и другото любопитно нещо, което научих и сега ще ви го кажа, това е единственото място, където тя е видяла цветен здравец. Знаете, здравец има почти пред всеки блок, като здравеца аз съм го виждала само в розов цвят, но в Славянка него го има и в бял, и в червен, и в шарен, и в всяка. Така че ето те обувки. Събрах всички погледи, всеки ме пита откъде са. Еми, уникати са. И такива уникати можете да си намирате от In and Out. Дойде момента за една шапка на Love Moschino, която си закупих от Fashion Days. По принцип в Best Secret има с един много интересно лилаво розов цвят, но във Fashion Days цената беше по-добра. И всъщност оказа, че този цвят ми отива и на кафявото пълто, отива ми и на зеленото, което ви показах в началото на това видео. Шапката е супер, стои яко. Да, като сложа и с очилата, косата ми хвъръква просто. Ето как стои. Не очаквах този крещящо жълт цвят. На снимката ми се виждаше като златен, а той си е жълто-златен. Да стои толкова готино. Тази шапка беше на цената от 48 лева. От реални 120,99. В момента абсолютно е изчерпана като продукт, но аз ще оставя линк, за да може в първият момент, в който има бройки, да можете да си я купите, стига да е на същата цена. И още една шапка от Fashion Days, която закупих и която не съм сигурна. Това не беше умна покупка, въпреки че цената и беше добра, не знам от нея, не съм очарована, но така ли, че вече я закупих. Тя е на Карл Лагерфелд, трябваше ми черна, но нещо не ми харесва особено как стои. Опа! Ето така стои, да. Тук пак връква.
Още, че като не си слагам очилата, не виждам какво снимам и дали главата ми е в камерата. Някак си прекалено много стяга. Първоначално я харесах и в последствие, ето така малко сплескано стои, в последствие се оказа, че не е много моята. Единственият начин, по който ми харесва как стои, е когато я обърна ето така и я сложа на главата. Така вече ми харесва и аз всъщност я носа. Ето така, все едно е на опаки. Тази шапка също е изчерпена. Явно сега е моментът, в който се купуват шапки. Но и към нея ще остава линк. Редовната и цена беше 133 лева и 99 стотинки. Аз съм я взела за 66 лева. Но не е нещо, което препоръчвам, въпреки че не знам. Хората сме различни, на вас може да ви хареса и може да си е вашата. Последното нещо за днес, с което всъщност и ще приключвам този влог, тъй като времето напредна и продуктите май станаха доста. Останалото следващия път е едно обикновено полу нищо особено на бранда Medicin. Не знам, мисля, че полски бяха. Закупено е от сайта Answer. Като много хубава материя. Много я харесвам тази марка. Показвала съм ви тениски от тях. Купувала съм още доста неща, качествени са им продуктите, това не е 100% бяло, е крю, е цвета, харесва ми, има еластичност, има дължина. В общи линии всичко е супер, като цената, на която аз го купих, купих го не намалено, но така ли е, че цената му е достатъчно атрактивна, 38,99. Всъщност на мен то ми излезна 19,99 и то не за друго, а просто защото имах събрани Answer точки, които прибавих към поръчката. Да, това е хубаво нещо в сайта на Answer, че когато пазаруваш, ти се събират от всяка покупка точки, които в някакъв момент можеш да използваш за следващата покупка, да си намалиш сумата със съответните точки в лева, което е окей. Лошото е, че ако купиш неща, които не ти стават, както беше с моята поръчка, единственото, което остане ето това полу, ги губиш тези точки, те не ти се връщат обратно, ама каквото такова, това си е някакъв бонус. Това беше от мен за днес. Надявам се нещата, които ви показах, да са ви били интересни. Информацията, която съм ви дала, да е била полезна и до следващия път. Другата седмица ще бъде следващото видео от рубриката Пазарувай умно, където ще ви покажа вече доста по-атрактивни и може би секси неща. Ако това, което правя, ви е харесало, не забравяйте да ме подкрепите, като се абонирате за моят канал и не забравяйте да цъкнете камбанката, за да получавате уведомление първи, когато публикувам своето следващо видео. А моето следващо видео ще го видите в петък, така че с нетърпение очаквам да се видим отново в петък.